Здравейте, здравейте, спокойни великденски празници. Отдавна не бях така правила видео поради невъзможност и липса на време. Обиколка на Сицилия, сити турове, различни други екскурзии, еднодневни екскурзии. Поради тази причина съм назад с видеята. Но както винаги изпълнявам така обещанията си. И понеже за празниците направих едно дарение за Unitalsi, асоциацията, която помага на сериозно болни хора за техните така пътувания, в които търсят оздравяване, излекуване. И поради този така празник реших онзи ден, докато валеше, да се спра при една палатка в централната част на Палермо и направих дарение за Unitalsi. Като благодарение на това дарение, те ми дадоха 4 плика с паста. Понеже преди време Спас Янков ме питаше за видовете паста, бях обещала да разкажа за някои от тях. Днес ще ви покажа някои от видовете паста, популярни в различни региони на Италия. Имаме така наречените кавателли, виждате ги, този формат паста, който е характерен предимно за регион Пулия, но се среща и в другите италиански региони, както и орекетте. Ако отидете в Бари, в квартала, където старите баби показват как се правят орекетте, разбира се, типичната паста за регион Пулия, никой не може да сгреши. Ако не го попитате, винаги ще ви отговори, че това са орекетте. Ще видим в бъдеще някои от характерните рецепти за тези видове паста. Като разбира се, днес това видео съвсем накратко е за така да ви запозная за всички онези, които нямат представа, тъй като много често ни пишете за различните видове паста в Сицилия, бъркайки фузили с някои от видовете паста, които са така характерни само за Сицилия. И това са така наречените трофие. Трофие, които са така характерни за зоната на регион Лигурия, най-вече зоната на грачето Сора, провинция на Генуа, ще да кажа Дженова на италиански, където така, името им произлиза от самата форма, виждате, така нареченото накъдряне, чрез плъзгане. Името трофие идва от италианската дума строфинаре или строфино е така плъзгам или чистия също, като на витата им форма виждате, ето я тук. Тези тук, които така бихме могли да ги наречем кавателли в някои от регионите, или също строцапрети. Вече това зависи от регионът на използване. Много са вкусни за различните сосчета, тъй като поемат много добре сосчето. Популярни са в регионите като Тоскана, Умбрия, Молизе, също така в регион Лацио, и са невероятно вкусни, най-вече с сосчета, които са с доматена сауса. Съвсем скоро ще открия, надявам се, и рубриката за различните рецепти от регионите в Италия. Желая ви спокойни великденски празници и разбира се, много така уют, любов и да бъдете заобиколени от любимите ви хора. До следващото видео с Una Bulgara Palermo, и ако направите някой друга от моите рецепти, споделете ги в групата Facebook Palermo Sicilia la cucina di Una Bulgara Palermo, или ми изпратете снимка, за да ги споделя в страницата. А ако все още не следвате канала в YouTube на Una Bulgara Palermo, направете го. До скоро!